Сега съм супер щастлива от себе си, доволна и благодарна за моите реакции за днешния ден, за моето емоционално състояние. Щастлива съм, че преодолях положително стари ситуации, които преди време, може би преди една година, щяха да ме блокират, да ме разгневят, да се чувствам ужасно, да се чувствам мрачна. Все едно, както казват хората си, да са ти потънали гемиите, ето така да се чувствам. Но днес съм супер щастлива и благодарна на себе си, че в една и съща ситуация, която ми се повтаря, т.е. си идентична е, аз реагирам по друг начин и то положителен, осъзнато. Просто съм благодарна и доволна на Бога на първо време, че ми показва и се надявам това да е пътя към вярата, защото за мен това е много важно. Да разбера и осъзная кой е пътя към вярата, пътя към Бога, така че да сме по-близко до Него, такъв какъвто Исус Христос е бил, когато е слязал тук при нас, човеците, така както Той се е държал с хората. Това е смисъла според мен. Нали, ние сме дошли тук според мен, ние сме дошли тук да спасим душите си, да се научим на вяра. Да, хора, благодаря. Целувки от мен. Пожелавам на всеки да се чувства така благодарен, осъзнат и щастлив от всичко, което му се случва. И хубаво, и лошо. Защото в една песен се пее: слава Богу за всьо. Слава Богу за всичко. И за скръб, и за радост. Чао и до скоро!